Здравей! Ще играем Roblox Да, с Рами. Да, наистина. Ние ще играем Roblox с брат ми. Вие сигурно сте го чули, така че да влизаме в играта. Как ми джойниме? Ама ти още не си влязъл, влизай. Влизам. Тази Днес ще играем Resident Scared. Това е страшна игра. Ако се чувате, не гледайте това видео. защо точно тази игра? Няма да те чуйвам, хората ще се оплашат. Например, е тази или тази. Не са и тази е много интересна. Добре, хора, чакайте само. Това ти ли си, бе? Добре. Това си ти какво? Така. Добре, хора, да започваме. Направо ще се видим в играта. Добре, хора, ето с брат съм. Върнахме се. Да, върнахме се на брат ми, нещо му бъгна. С шапката. Да, знам. Айде да влизаме бързо, че то... За 4 Да. Аз ще карам. Охайо. Хора, ето само да измена нещо. Нямаш. Как така не мога, бе? Нямаш. Трябва да ги спечеля ли, бе? Добре, хора, трябва да започнем. Направо ще се видим в играта. Добре, хора. Тук сме. Да, тук сме. Добре, Теди. Знаеш, че ти, но сигурно някой друг ще прави нещата навън. Юли? Сигурно ти. Добре, хора, влязохме в играта. Хайде, бе. Бъгна ми. Хайде, бе. Оста. Добре, хора. This is an official emergency broadcast from the government of Roblox. We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location. Multiple unknown anomalies have Теди, been ако reported искаш, soon може after да the правим видео и incident. на Your такова. safety is priority, and we На urge you тези, to take където immediate са... action. О, ще ти обясня като спре Instructions to видео. protect yourselves and your loved ones, while your government works on addressing the situation. If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors. If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it. If the anomaly finds way into your house, do not fight it. Добре, при Hiding is мен. the only... Хора, направо аз не предпочитам. Радиото стоя. Да, тъмън когато, брат ми. Хора, ако ви е страх... Ще се видим как сложим камерите. Ти сложиш камера или? Аз сложих зелено. Тиснах зелено. Опа, извинете, хора. Теди, бъгна ми. Не. Извинете, хора, извинете, не ми е бъгнал. Извинете, обърках се. Тук сме, хора. Хора, ако ви е страх на видеото, не го гледайте, не ви препоръчвам много да го гледате чак до край, защото ще ни изяде едно чудовище. Ние сме нубове и сигурно ще умрем. Да, за сигурност, наистина, за сигурност ще умрем. Аз отивам да гледам горе камерите, да видя как. Хора, наистина не ви препоръчвам да го... някой друг човек седи. Не ви наистина предполедате видеото, защото е страшно. И не ви лъжа, едно чудовище ще ни изяде, като стане късно. Хора, ако е страх, не гледайте това видео, страшно е. Да, брат ми казва истината, както и аз. Ние сме пълни нубове и със сигурност ще умреме. Да, наистина, за сигурност. Много добре. Става късно, аз що излязох. Идвам. 5 часа е. Да знам, ама става късно. Ама хора, ще... Не ти ли излизаш навън?
Добре, аз излизам. Не страх. Не искам. Ти взела ли си нещо? Да, едно фенерче. Ти ги излезе навън, добре. Аз излизам. Някой го е правил. Аз хора отивам горе да гледам Ще камерите. се видим като стане 12 часа в играта. Да, и при мен така. Добре хора, с мен елате да гледате. Ето това. Това е леко, ако не успеем да направим. Да, няма при мен. Хора, надявам се видеото да не ви оплаши. Те ги внимавай, защото хората много ще се оплашат. Но това е шкаф за да намеря. Те ги защо сме затворени. Добре хора, поне беше минал чудовището. И добре, ако бяхме умряли, добре, че бяхме спрали видеото, но извинете, че говорим за убийство много. Да знаете, тук няма да е за деца. Да, наистина. Трябваше да е за големи. Хора, брат ми умря, извинете, че така говоря, но аз оживях. Но... Ама аз нямам такова, бе. Аз нямам батерия. Добре хора, като спечеля ще ви покажа моята победа, защото си губа много време хора. Чухте ли? Хора, аз спечелих. Ето. Да, чао, спечелих и чао хора. Аз не умрях, така че чао.